Език свещен на моите деди. Щял да се саморазправи тоя пияница. С гол гъст таралеше мачкаш, това мога ти кажа. Език на мъки, стонове вековни. Няма ми пусни едно такова, що не съм поканил Веселина Томов, защото аз тая не съм е канил, майка и ще еба. Език на тая, дето ни роди за радост, не. За ядове отровни. Абе, чекиджия долен, просеш внимание ти еба майката. Език прекрасен, кой те не руга? И кой те пощади от хулигатки? Няма да си мръдна газа за такъв като тебе. Клод седи ти, парди ти, лай ти. Амка те аз ти изтея, вари на майка си да кам къде. Вслушал ли се някой досега в мелодията на твоите звуци сладки? Ето ево, нещастина на те, Льохман. Разбра ли някой колко хубост, мощ се крие в речта ти гъвкава, звънлива? На мен не става чекия на душата. Че ева? От руйни тонове какъв разкош, какъв размах и изразитост жива. Нищожество, нещастине, помяр такъв. И на вас, другите там лумпени, дето го следвате, той е малумник. Здрасти, брат! Темата за българския език винаги ми е била на сърце. Намирам го за изключително красив. Ако не се използва от хора с интелекта, направа лопата. Мой преподавател в НАТФИ казваше, че в България практически не се говори български език. С развитието на офис работата и комуникацията с англоговорящи имам приятели, които буквално 50% от речта им е съставена от английски думи при наличието на български такива. Не го лайквам това, брадър. Преди обаче още да задълбая по темата, моля ви, приятели, цъкнете един абонамент на канала Чефо, както и една камбанка, за да може моите клипове да достигат първи до вас. И си включете известията от YouTube на телефона, защото ако сте ги блокирали оттам, пък съвсем няма да получавате нищо. А за да следите всички хепанинги в скобки, събития от моя лайф, скобки, живот, последвайте моя Instagram на stefan.popov.chefo. Нека първо да уточним нещо важно. Чуждите думи в речта се разделят на чуждици и заемки. Кое е сега чуждица, кое е заемка? Разликата е доста тънка. Чуждицата е просто чужда дума, влязла в речика ни, за която има българска дума, еквивалентна по значение. При заемката такава дума няма, затова много хора обичат да разделят заемките на добри и чуждиците едва ли не на лоши. Аз не ги разглеждам така, за мен и двете трябва да ги има, защото и двете обогатяват езика, но трябва да се знае кога, какво и как се използва. Думи като чешма, памук, зехтин, например, са от турски происход, но аз съм убеден, че вие ги мислите за български. Едно време обаче те са били заемки, защото как точно ти да кажеш на веществото памук? Няма как да кажеш освен памук. Това е памук. И ние 200 години по-късно си ги възприемаме за родни. Как да кажеш селфи? Себеснимка ли? Как да кажеш мол, универсален търговски център ли, брат? Смути, разбито компресирана смес с подсладители и лед? Хайде, няма нужда. Този клип по-скоро е за думите, които ме дразнят. Те съвсем си имат роден еквивалент, но ние сме прекалено мързеливи и ние предпочитаме просто да ги кажем с български акцент и български граматични правила. Така. Има една дума обаче, която много ме кефи и избирам да започна с нея, защото това е и спонсорът на клипа. Genesis или Genesis. Може да се използва в смисъла на произход или история на зараждането, но аз предпочитам другото и значение. Началото на нещо ново. Българската марка за спортни стоки Genesis дават начало на третата си година и затова по този повод на сайта genesiswear.com можете да се възползвате от намаления до 60%, брат. И не само. На Instagram профила Genesiswear можете да се запишете за супер як giveaway с мега много награди. Маняци, аз ви честития сега, за да може да съм първи. Честит рожден ден, хора! Вече 6 месеца се колаборирам именно с тази марка, защото наистина, ама наистина харесвам продуктите им и не бих ви препоръчал и не бих ви рекламирал нещо, в което качество не съм се убедил предварително и никога не бих ви и подвел в този ред на мисли. Каквото и да си поръчате от марката, със сигурност всичко ще ви стои секси и по тялото. От 14 до 22 август 60% намаления на genesiswear.com може да се запасите за есента, може да се подготвите за отиващо си лято, а бе всичко бе, човек. А бе всичко на куп. Мерси.
Но нека да поразсъждаваме сега за думите, от които според мен поне няма чак толкова голяма нужда. Брейнсторминг. Значи баба ти на нивата едно време цял ден е брейнстормвала. Няма нужда да се казва мозъчна буря, но и определено мислене на варианти и идеи също не ми звучи много адекватно. Аз лично не ползвам тази дума, призовавам ви така леко да я отхвърлите и да я игнорирате, нали? И тя да страда отхвърлен. Скрининг, абе, като ти дам един скрининг у хеда, нека повече да излъчваме, ако може. Експлорвам. Кому е нужно това? Кому е нужно това? Имаме си изследвам. Генерация от generation, поколение. Значи оставете възможност на македонците да измислят думи. Ако сте чували македонска реч, точно така звучи тя с супер много усвоени чужди думи, за да може езикът им максимално да започне да се различава от българския. Нека да не се стараем да подражаваме на тях. Ивент. Тук просто получавам някакъв brain damage. Събитие, бе, пичове. Кому е нужно да използваме ивент? Да няма дума за ивент, разбирам, ама това е меко казано ненужно. Гайдвам. Естествено, че в нашия език няма такава дума като насочвам или наставлявам. Аз най-много обичам тия хора, дето отиват в Англия за 4 месеца и после се връщат с акцент. Пиквахме малко strawberries ние. Виж какви са! Кратунков си грозни! Дживелопър. Тази дума просто ме дразни без причина. Не вярвам някой да тръгне да използва разработчик. Звучи малко като зарзаватчик или заварчик или... Абе, доста 70-тарско. Тизър. Внимание, уловка. Как ви звучи? И на мен не ми лежи, ама и тизър ме дразни. Килър. Напишете килър в нета и ще видите колко много статии има с тази дума. Ай, стига глупости. Убиец. Кое е сложното? Фрустрирам се. Не се фрустрираш. Ти се объркваш. Тази фрустрация не ти е толкова нужна. Имаме абсолютно същата дума в българския език. Инфлуенсър. Толкова кармично обременена дума. Аз тази дума я намирам за изключително гадна, свързва се в България само с прости силикони с IQ под нулата. И да подчертая, никога не съм се зовал инфлуенсър и не желая да бъда определян като такъв. Предпочитам, ако ще ми казват някак определящо, това да бъде с думата повлиятел. Без, разбира се, да имам претенции, че аз повлиявам на нещо, но пичове, просто не искам да инфлуенсвам мамка му. Wellness. Значи баба ти само е well-being-вала на wellness. Благополучие. Благосъстояние. Или нещо още по-красиво. Благоденствие. Wellness. Тук е моментът да направим един истински шаут-аут за Иван Богоров, който е един от истинските строители на народния език, който се е борил десетки години против навлизането на чуждици от гръцки и турски език в него. За съжаление, някой път и той е фейлвал. Например, той е мислил много варианти тогава как да се зове новата дума в българския език – кибрид. Минава през паличе, палерка, огниво, за да стигне до дръсни, пълни, клечица. Е, няма човек на тази земя, който би искал да казва три думи дръсни, пълни, клечица, вместо една – кибрид. Сори. Яворов също е искал да наложи някои думи и един от неуспешните му опити е думата притома. Знам, че не знаете какво значи да стоиш в притома, аз ви казвам, това е вътрешно усещане за тежест или за бесилие, нещо такова. Реално всеки може да си измисли нови думи, затова аз не знам какво чакаш, зрителю. Така че обявявам конкурс за най-хубава и благозвучна нова родна българска дума. Напиши ми долу в коментар нова дума, която ти в момента измисляш, която би искал тя да замени някоя съществуваща българска чуждица. Нещо, което ти би наложил. Нека обаче да обърнем палачинката и да видим нещата и от другата страна. Моля ви, без популистки и неадекватни разсъждения и предложения, било то даже от писатели. Попаднах на законопроект от преди 3 години, който е най-нелепото нещо ever. Някога. Друга точка в законопроекта гласи, че текстовете и заглавията на песни на чужд език също ще трябва да се превеждат. Така, например, песента Simply the Best на Тина Търнър ще е просто най-добрия. И всички радиа и телевизии трябва да я представят с българското и наименование. Вносителят не е съгласен точно с тази точка, но от Съюза на писателите се е вписали в законопроекта. Тина Търнър просто най-добрия. What the fuck? Какво? Да и... Дайте направо да ги накараме световните звезди да пеят на български. Какво ще кажете, гении неземни? Работа, работа, работа. Той ми каза, трябва работа, работа, работа. Дано да имам някои братя, те ще ме надживеят. Те ще кажат историята, мамка му беше различна за мен. Плана на Господ. Плана на Господ. Изплачи ми река. Оу, изплачи ми река. Оу, изплачи ми река.
Искам да обърна малко внимание не само на ненужните думи, но и на ненужната реч, която ни залива от всички фронтове. Айде, сега ще отворим няколко примерни заглавия на вестници, които за мен спокойно могат да се наредят до речника на един нечетящ третокласник. Азис опа на майка си. Жена с разстройство роди. Бой накрадла обра майна. Излекувах се с гъби от педерастията. Пичите въшки се завърнаха. Дядо Славчо и баба Минка от село Котела се онождат 3 пъти седмично. Роботи смучат задника на Лора Крумова. Терор слайна в Пловдив. ЦСКА се насра. ЦСКА свали гащи, Левски го издуха. Какъвто масовия език, такива са и заглавията във вестниците. Мен ме е малко гнус, за теб не знам. Тази тема е засегната и от големия българин Николай Хайтов, който казва в едно от последните си интервюта: например, думата доброта, да си е прочел някъде в нашите вестници от 40 години насам, думата човещина, да си е видял някъде в някой вестник да се е появила, ако се появи, давам ти 50 лева, ти давам, за да, само да ми се обадиш по телефона. Не се е употребяват за това, защото е почнала смяната на тези ценности, и то отведнъж, и то отведнъж. А към добрина и човещина, аз бих добавил и други прекрасни български думи, които забравяме все повече. Прошка, ласка, любя, дар, вдъхновение. Езикът е жив организъм и няма лошо той да се обогатява. Просто трябва да знаеш кога и какво да използваш. И да не слагаш нови думи в изреченията просто така, защото е много модерно. Да не стискаш всячески и думи, които уж са български, ама всъщност не са и вече има много по-добри техни заемки. Ако клипът ви е харесал, приятели, цъкнете един subscribe, опа грешка, абонамент на канала Чефо и задължително добавете и камбанката, за да може моите клипове да достигат първи до вас. Цъкнете един лайк, опа харесване на видеото, за да подкрепите моя скромен влогърски труд. А ако искате да подкрепите и моя личностен прогрес, последвайте ме в инстаграм на stefan.popov.chef. Тук можете да видите мои предишни видеа. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Защо така? Не съм раси. Защо така? Уй-ля-ля-ля-ля. О, не. Аз съм артист.